Русинският художник Огнян Балканджиев откри изложба в галерията на улица Искра 4 в Казанлък. Балканджиев гостува в Казанлък по покана на своя съученичка от художествената гимназия Аренина Лекова. В Южна България просто слиза и кочете с автобус от Шипка и се каже най-огромен простор, то не е, че Дунавската равнина е по-различна. Но някаква топлина има, да не говорим за самото училище, атмосферата беше невероятно професионална. Преподаватели, художници, повечето, самите ние се трудихме много. Ние бяхме едно поколение, израснало с точно тогава рок-музиката с 90-те години, всички бяхме луди фенове на качествената музика. И всичко това, някаква свобода имаше, макар че и строго си имаше самите преподаватели, но свободата творчеството беше безкрайна. И като имена, самия моя класен Илия Балкански, Заров, Овчаров по скулптура, Милчо Христов перспектива и други. В Казанлък Балканджиев представя творби рисувани през последните години. Изложбата обединява картини от няколко цикъла. Какво ще видят? Ще видят нещо от последните 3-4 изложби мои. Бурлеска, любовни писма, когато светците маршурува джазова изложба и огромно количество шаржи, които тя по лично нейно желание, които правя вече от някъде от 2000-та година, беше първия, представен тук. За звезди, световни, български, актьори, музиканти и така нататък. Изложбата ще остане в Казанлък до 20 септември. Над 80 изложби се вписват в творческата биография на русинския художник. От 1990 до 2007 година той работи и като илюстратор в едно от русинските издателства, където има илюстрирани стотици детски книжки и учебни помагала. Новото творческо предизвикателство за Огнян Балканджиев е работата му с финландската авторка Титан Корте.